Документни измами, офшорни сметки, овладяни медии. Част трета. Медийната флотилия на КТБ и прокуратурата. Това е третия документ от делото КТБ, който ще ни заведе до островите Ангила и Малта и ще ни върне обратно в България, заедно с потънали в офшорни сметки десетки милиони на вложителите в КТБ. С този договор за заем от 2009 година, един от най-големите кредитополучатели от КТБ, фирма М-Стейт ООД, прехвърля на офшорната фирма Грейблок сумата 9 милиона и 700 хиляди евро. По документи с тези пари офшорната фирма трябва да закупи товарният презокеански кораб Каледония с регистрационен номер 92 62 546 и да го заложи в полза на КТБ. Месец по-късно офшорната фирма декларира писмено, че е направила морската ипотека в Малта, където корабът Каледония е регистриран. След затварянето на КТБ през 2014 година обаче, синдиците откриват, че такава документация липсва. Каква е истината за изчезналите близо 20 милиона лева? Документална грешка или кредитна измама? Официална справка в регистъра на Малта показва, че 3 месеца след подписването на договора такава морска ипотека няма вписана, а собственик на кораба се оказва немска фирма. Мажоритарният собственик на затворената КТБ, Цветан Василев, не отговори на изпратените му въпроси за тези офшорни операции. Затова се свързахме с истинския собственик на Каледония, немската фирма Бертлинг от Хамбург, с въпроса каква всъщност е историята на този кораб. No history. It's our vessel since ever. We build a vessel, we run the vessel, and we still own the vessel. There is no history. Yeah, so it's impossible that somebody else makes a mortgage without your knowledge, right? No way, no way, no way. We are owning a company. We are there's no way. The name of the company that claims to make a marine mortgage on this ship is called Gray-Block. I never heard the name. И така, близо 20 милиона лева на вложителите в КТБ потъват в офшорни фирми. Чия всъщност е фирмата от остров Ангила и къде отиват парите? Нека видим какво има в делото КТБ. Фирмата Грейблок Limited е регистрирана на Карибския остров Ангила, където няма публичен регистър на собствениците. Името на фирмата липсва изцяло и в разпитите на следствието по делото КТБ. В решението за запор на активите на Цветан Василев и семейството му, фирмата е описана в няколко трансфера към свързани с КТБ фирми и лица, всеки от тях за 7 цифрени суми. Единственият от получателите на пари от Грейблок, който е разпитан в следствието, е собственикът на скандалните жълти сайтове Недялко Недялков. През 2008 година той получава от Грейблок сумата от 2 милиона и 250 хиляди евро с основание по договор за продажба на акции. Година по-късно той връща тези пари на каса в КТБ по сметките на Грейблок Limited, за да получи от друга офшорна сметка нови 4 милиона и 250 хиляди евро. Този път плащането е от фирмата Ingray Holdings от американския щат Делауер, която е друг от крайните получатели на пари с произход от КТБ. Милионите от офшорните фирми стоят в сметките на Недялко Недялков в КТБ буквално до самия фалит на банката. Както се вижда от банковите разпечатки, от тези пари до затварянето на банката се финансира агенция ПИК, собственост отново на Недялков. Превежданите суми към ПИК Нюс ЕООД са между 20 и 100 хиляди лева всеки месец. През 2015 година Недялко Недялков е разпитан в следствието по делото КТБ.
но разпитът трае точно 5 минути. В протокола няма нито един въпрос за произхода на тези милиони и за странните офшорни трансфери от остров Ангила и щата Делауер. Попитахме Недялко Недялков, кой всъщност е платил тези милиони и срещу какво точно, но не получихме отговор. Добър ден, пик ли е? Да, пишете. Дойде имейла, който е с въпросите към господин Недялков. Какво пише като... Да, аз няма да го отварям, защото не ми е работа, аз съм секретарка, но който трябва ще го отвори. Въпросът е да съм сигурен, че ще му го предадете, нали така? Да. Разбира се. Фиктивният заем на М-Стейт ООД към фирмата от остров Ангила за закупуване на кораба Каледония е описан в обвинението на прокуратурата като кредитна измама с фиктивно обезпечение. Свидетелски показания по делото го потвърждават. И синдиците на КТБ описват и продават на търг цялото вземане на М-Стейт от фирма Грей Блок като необезпечено с липсваща документация. Синдиците на КТБ пожелаха да ни отговорят писменно. От отговора им става ясно, че вземането на КТБ от М-Стейт, заедно с още няколко вземания на обща стойност близо 80 милиона лева, са били продадени през април 2018 година за сума по-малка от 1% от техния размер. И така, парите на вложителите в КТБ са преминавали през българска фирма Бушон към офшорни сметки чрез фиктивни заеми, за да се купува с тях медийна собственост в България. Парите потъват безследно, но прокурорски действия по тези трансфери обаче досега няма, за разлика от други случаи на незаконни заеми от КТБ. Мен ме интересува дали са се случили определени обстоятелства и дали са извършени определени действия, които осъществяват състав на престъпление, наречен пране на пари, и дали това може да бъде доказано от българската прокуратура и да бъде внесен обвинителен акт. Държавата би трябвало да интересува този актив да отиде към НАП, към КОМПИ, т.е. държавата или гражданите, които не са си получили парите, пък имат интерес да отиде в КТБ, за да се продаде и да си получат парите по този начин. Това е цялата ситуация. От прокуратурата също не изпратиха коментар. А през 2019 година свидетелят по делото КТБ Недялко Недялков вече е в ролята си на активен гражданин и лично организира спонтанна подкрепа за кандидатурата на наблюдаващия прокурор по делото КТБ Иван Гешев за главен прокурор на Република България. А час по-рано в центъра на София по призив на сайта ПИК се събраха и поддръжници на кандидата за главен прокурор. Те са на марша за законност. Нека още веднъж покажем, че свободния и демократичен избор в момента се нарича Иван Гешев. Гешев! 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 През фирмата М-Стейт ООД минават още няколко трансфера към български медии. И това е само една част от дългогодишна схема за скрито купуване на медийно влияние в България. От собствениците на финансираните медии по делото КТБ не е разпитан почти никой, въпреки че всички финансови операции са напълно документирани. И утре имате рожден ден, заради което ние в аванс сме ви приготвили една изненада и това е нашия подарък за вас. Това е хороскоп. Личен хороскоп, направен от Алена за вас и за вашия мандат. Днес в нито една от тези медии няма да чуете или прочетете и една дума, която да е против официалната линия на прокуратурата и на новия главен прокурор Иван Гешев. Закрепи.